горната страна на Брюксел, около връзното. Камера, ако не да си боже, става нещо да... Тук имаше някакъв замък, ама май в обратна посока надясно, ако бех завил. Дворец. Вътре е влизал един българин да обръща с камиона. Дай върто с тази гондола, дай. Давай газ, че 3 км се правят. Така, на мур. Не мога да се сета къде имаше такъв китайски такива пагоди, така на пътя се извисяваха, уникални. Я още една смарт кулит, ама тук е само по една. Едно време тия кули като ги направиха, всички магазини на смарт беха с такива кули. За първи път в Гърция видях така нека около 2000-та година. Много ме изкефи, ама беха наредени страшно много смартове вътре. Та аз не знам коя година ги пуснаха тия смартове, 90 и некоя. Ама ги купуват, са имало електрически смартове, ми казаха. Където много ги купували хората. Теслата, където е страхотна бегачка, ама е много скъпа на Тесла, това е Roadster, където е тоя над 100 000 долара. А па седан, където е, къде е по-луксозен, нали, няма ги тия динамични характеристики на Roadster, е на половин цена. Тъпото е, че даваш една турба пари, нали, ефтино се возиш. Не имам идея колко струва в пари едно зареждане на Тесла, примерно.
навигаторът сам ми пише къде си, какво си, що си. Обаче после самите акумулатори струват много пари. А те имат живот примерно една-две години. Иво, чемеретата, които получих с почта, изпращам на твоите счетоводители. Нали? Да. Да. Така. Това не трябва да се прави никога, да е. С 25 тона товар ни спирачки фащат, ни нищо. Ето Ситроен, където е на 150 метра от мен. Ако набия резко спирачки, направо правя комби. Не комби, ами за надин отива. Така, ай вандата, весело, това беше покрай Брюксел. Сега вече пътуваме за Люксембург. Над 4 магистралата. Ядме, че минах през Брюксел, е, трябваше през Шарлероа. По-надълъвера. В смисъл малко повече километри, обаче много по-бързо, не мога това чакане.